Здравейте, прекрасни! Днес ще си говорим на една много вълнуваща тема, а именно как негативните мисли влияят на нашите емоции и на килограмите. Пречат ли ни те при отслабването и пречат ли ни на това да се чувстваме добре? Тук сме заедно с холистичния специалист Венета Вутова, която е избрала много тежка задача, именно да се бори с негативните мисли, да помага на хората в тази толкова трудна задача. Вели, здравей! Привети от мен! Аз съм Венета Вутова, холистичен консултант и помагам предимно на дами да се освободят от негативни мисли и емоции, да възстановят баланса в живота си и да имат по-добри взаимоотношения. Темата днес е как мислите и емоциите влияят върху килограмите. И всъщност, дали знаете, че една от причините за натрупаните килограми е именно емоционалното хранене? Дали правите разлика между физически глад и емоционален глад? Случва ли ви се да се тъпчете без да сте гладни? И обикновено тогава прибягвате или към по-голямо количество храна, или към храни, които са висококалорични и нездравословни. И защо се случва това? Обикновено може да имаме някаква напрегната ситуация, да сме под влияние на стрес, напрежение. И когато искаме да излезем от тая ситуация, но не знаем как, прибягваме към чипса, соледките, сладкото, баничките, шоколада. Мисля, че на всеки един от нас това нещо се е случвало. Било когато има конфликтна ситуация, когато има някакви трудности и не знае как да се справи. Понякога се тъпчем от скука, или пък това може да бъде и начин за възнаграждение. Има много аспекти на емоционалното хранене и е добре да наблюдаваме какво е нашето поведение преди да посегнем към пълната чиния. Бистра, ти може би ще ни споделиш твоите наблюдения и твоите съвети как да избегнем препълването на чинията, особено когато не сме наистина гладни, а сме под влияние на емоция. Тук спомена нещо, аз ще ви разкажа една история, точно какво се случваше при мен, но преди да продължа, искам аз да се представя с няколко думи за всички, които не ме познават. Казвам се Бистра Генчева. Аз съм личен треньор по спорт и хранене и помагам на заети жени да се отърват от нежеланите килограми, поддържайки кръвна захар стабилна. Вени има много неща, които човек може да направи, за да се справи точно с тази ситуация, но преди всичко трябва да го осъзнаеш. Когато човек не го осъзнава, че го прави реално, е много трудно. Защото ти си мислиш, че си гладен, но всъщност ти се храниш, защото нещо не е окей с емоциите ти. Защото емоциите влияят точно на храната ти. При мен така се случваше. Аз работех от 8:30 до 5 и всеки ден, когато се приберех аз от работа, започвах да се тъпча и не спирах, докато не ми ставаше тежко. След това накрая почвах да тренирам, защото исках да отслабна. Обаче резултати нямаше, нали, когато количеството храна е огромно, особено във втората част на деня. И когато активността ни е по-малко, трудно се изразходва толкова много храна. Аз след дълго време правих така и не знаех, че аз имам такъв проблем, че го свързвам точно с спокойствие, като награда, че се прибирам в къщи. Аз знам, че има много хора, които правят така, защото говорила съм си с колеги. Когато го осъзнах накрая, аз започнах да правя нещо различно. Взимах си, последната ми почивка беше някъде около 3 часа и си взимах нещо за следобедно похапване. Обаче това не ме спря да се храня, когато се прибера вкъщи. Не бях гладна, но аз пак ядях огромно количество. Имах чувството някой път, че ще изям в хладилника, защото го отварях, заставах пред него и
ох, и това ми се яде, онова ми се яде, искам от всичко. И почвах да пълня. Наистина количеството храна, което изяждах, просто беше огромно. И може да се справиш по много начини с това, но първо трябва да го осъзнаеш, според мен. Където ти ще ни помогнеш как да го направим. Това, което на мен ми помогна точно е, че го осъзнах и започнах да правя много промени, започнах да наблюдавам храненето си, започнах да следя, да планирам храненията си, защото когато също има пък и голяма липса на храна в първата част на деня, тогава ние също се нахвърляме на храна и прекаления дълъг глад ни води и до още по-емоционално хранене. В смисъл, количествата там могат да бъдат още по-големи, когато липсва храна. И особено когато пък и тя не е богата на хранителни вещества, т.е. е празни калории, ние може да изядем много по-голямо количество от това, от което реално ние имаме нужда. И тук всичко заедно се смесва. И тогава вече става бума. Особено ако искаме да отслабнем и да изглеждаме добре на плажа, вече нещата са трагични, накрая се отказваме и си ходиме така. И в повечето случаи, дори когато сме и на почивка, се връщаме с някой друг килограм. Или другото нещо, хората прибягват до една диета, която диета им дава временен резултат, но след време, когато спрат с нея, вече нещата се връщат, качват се дори килограми отгоре и това е един омагьосан кръг, от който много трудно се излиза. И трябва да направиш адекватни мерки и да промениш нещата, за да имаш траен резултат. Бени, ти какво можеш да кажеш на тези хора, които не осъзнават реално, че имат този проблем? Освен да се самонаблюдават, но те няма как да наблюдават нещо, което реално не знаят, че е там. Какво би ги посъветвала? Първо бих попитала дамите към коя храна прибягват най-често. Дали това са тортички, шоколадчета, сладолед, чипс, банички. Кое е това нещо, което те ползват за утеха, за успокоение, което може би им дава временно облегчение и всеки път, когато са тъжни, нещастни, да кажем, посягат към сладичкото. Всеки път, когато на нещо ги е яд, си взимат солетки или чипс. Всеки път, когато изпитват самота, някакви депресивни състояния, тъга, си похапват банички. Всеки път, когато им липсва подкрепа, си взимат тестени храни. Нека да обърнат внимание кое е това нещо, което най-много си похапват, което знаят, че не е най-доброто за тях, но ги успокоява. И всъщност какво изпитват точно преди да сложат залъка в устата си. Какво е това чувство? Каква мисъл минава през главата им? Дали имат някаква ситуация, дали тази негативна емоция е свързана с даден човек, обстоятелство, случка. Кое е това нещо в живота им, което не е окей, което им създава напрежение, стрес. И също така могат да забележат, че в едни и същи часове посягат към един и същи вид храна. Аз, да кажем, имах склонност много да ям шоколад. И в период, в който имах така едни предизвикателства, на които нямах тогава решение. И всеки път, когато се сетех за дадената ситуация, за дадения човек, аз отивах до хладилника и си взимах шоколад. В един момент ситуацията намери своето решение и аз престанах да ям шоколад. И даже минаха няколко месеца, в които не бях докосвала шоколад и изобщо не изпитвах нужда от него. Бих работила също върху нагласата. Когато човек създаде такава нагласа, че да не му липсва дадената храна, че да не му е необходима, той няма нужда да се бори с някакво изкушение, а просто даденото нещо няма да го привлича. Тук, Бени, Също мога да така, кажа. Да.
Извинявай. Само да довърша нещо. Ако имате склонност към масни храни, това обикновено има отношение към вашето усещане за безопасност, защита. Също може да има в живота ви някакви токсични отношения, свързани с любовта, а, да има някаква заплаха, която вие да усещате. И по този начин, набавяйки си масни храни, да се опитвате да създадете това усещане за сигурност, безопасност и защита. И също така вижте какво отношение сте имали в детството към храната. Как са ви възпитавали вашите родители? Дали са ви казвали всичко да си изяждате? Дали за вас е имало достатъчно или пък е имало недостиг, не е имало за всички? Така всеки е живял в различни условия и неговите предшественици са живяли в различни условия и това нещо ни влияе, както е повлияло в детските ни години, така ни влияе и сега. Това ми стана много интересно, което сподели Вени. Аз не го знаех реално, точно ако прибягваш към по-мазни храни. Аз тук мога да кажа, че наистина, когато, особено при нас жените, когато ние се ограничаваме от някакъв вид храна, примерно когато искаме да отслабнем, най-често се отказват хората от въглехидратите. И точно те само за това си мислят. И когато има такава емоционална ситуация, първото нещо е посяга точно към нея. Поне това показват моите наблюдения и работа с хора. Което може да се избегне. Аз, примерно, не процедирам да премахвам въглехидратите, защото, например, те са си много добър източник на енергия и тялото си има нужда от тях, но има начин, по който, примерно, той да ни влияе по-малко на нашата кръвна захар и така нашето хранене да стане по-стабилно. Това, което каза, може да се направи с един дневник, ако хората започнат да си пишат именно как се чувстват преди хранене, по време на хранене, след хранене, това да помогне. И когато и пък се следят и храненето, нещата се случват още по-добре. И когато са планирани, вече и те самите ги виждат, защото много пък хора несъзнателно си... Те казват, аз нищо нямам цял ден до 5 часа, но когато почнат да се следят храненето, те виждат какво голямо количество от празни калории изяждат. Дали са бомбони, дали са солетки, както казах, чекмеджето, особено ако работят на бюро. И те го правят докато се вират в техните мобилни устройства. Това много помага. Да хапнеш повече и то несъзнателно. Исках да споделя няколко неща, които, например, могат да ви намалят именно прибягването до храна, когато се усетите, че позволявате на вашите емоции. Например, храненето пред телевизор или пред телефона. Това много помага. Премахнете тези мобилни устройства, които ви разсейват и се фокусирайте повече върху храната. Настройте се на това как изглежда тя, как я усещате, усетете вкуса и хубаво. И продължителността на хранене също така е много важен. Поне 20 минути трябва да се храним, за да изпрати тялото ни сигнал на мозъка, че вече сме сити. Бени, ти някакви трикчета искаш ли да споделиш? Още. Да, освен, че пред телевизора човек не знае какви количества изяжда, защото е погълнат от екрана. Така, моя съвет е, когато усетите, че имате копнеж за нещо, за някаква по-специална храна, да забавите действието. Тоест не отивайте веднага до шкафчето, до хладилника, не посягайте към вилицата и чинията, а си намерете някакво занимание, което да ви отклони вниманието. Или си кажете, след малко по-късно ще си хапна. Да отложите тази консумация и този автоматизъм, който сте създали, когато нещо не ви е окей с мислите и емоциите, да прибегнете към сладкото, соленото, мазното.
напишете си един списък с дейности, които ви доставят удоволствие. Много хора си похапват от скука. Това означава, че те имат някаква празнота в живота, може би не са си поставили ясна цел, не знаят какво точно искат и по този начин се опитват да компенсират дадената липса. Емоционалното хранене показва липса на нещо в нашия живот. Помислете какво е това, което не ви достига, което се опитвате да запълните и да компенсирате по друг начин. Ако вие имате списък с дейности, които, да кажем, ви забавляват, които ви отпускат, които ви карат да се чувствате щастливи, направете този списък и започнете тези дейности да ги въвеждате в ежедневието си, за да можете по-малко да прибягвате към емоционалното хранене. И това могат да бъдат танци, разходки, йога, четене на книга, вана, спа процедури, Тренировки. тренировки. Да. За някои дами това е наказание, но най-малкото на всеки може да си осигури даден вид движение, което за него е приятно и за неговото тяло е подходящо. Да кажем, не всеки може да ходи на фитнес, но пък винаги може от вкъщи да прави гимнастика, да гледа видеа, да се включи в групи и така това да му помогне. И да се мотивира още повече. Тук умишлено казах за тренировките, тъй като аз от повече от една година вече тренирам само вкъщи, тренирам 20 минути. Както каза Вени, преди за мен тренировката беше наказание, именно след обилната ми вечеря в 5 часа. Но сега тренировката ме зарежда. Аз когато не съм тренирала, не съм толкова щастлива. Усмихвам се по-малко. Даже стана такъв базик между мен и мъжа ми. И когато съм нещо по-сърдита и ми вика, ти тренира ли днеска? Я отиди си направим тренировката и се върни. Именно защото тя не се отразява много, много положително. Просто трябва да се сменим ние нагласа към самата тренировка, защото човешкото тяло е създадено да се движи и движейки се, ние се чувстваме много по-добре. И не само, особено и кардиотренировките, ти, които спомена и за ходенето, те насищат нашето тяло с кислород, правят ни по-креативни, мислим по-добре. И за това горещо ви препоръчвам да включите поне 20 минути по-натоварена активност през деня. Исках да споделя още едно трикче, което на мен ми свърши много, много добра работа. Не само отлагането, за което спомена Вени, но изпиването на една чаша с вода. Когато искате да посегнете към някаква храна, изпийте една чаша вода. Тук сока, газираните напитки не вършат същата работа, искам да кажа, защото те си държат хранителни вещества и се възприемат от тялото като храна, но и не само, те предизвикват и скок на нашата кръвна захар, но за това ще си говорим друг път. Това не е основната ни тема днес. И когато изпиете една чаша вода и мина 10-15 минути, вие реално осъзнавате, че не сте гладни. Това на мен ми помогна да намаля много от нежеланите калории, които приемах. Защото по този начин аз можех да усетя кога наистина съм гладна, да направя разлика между моя емоционален глад, който имах, и физически глад. И точно това е разликата, че когато ние сме физически гладни, просто тялото ни сигнализира, имаш нужда от енергия. И ние огладняваме постепенно при физическия глад. А когато е емоционален, ние огладняваме изведнъж. Нещо се случва, прещраква в мозъка ни и ние вече имаме нужда от енергия, от шоколад, от торта, от пържени картофи или нещо друго, от което примерно сме се лишавали или имаме така влечение към него. Бели, мисля, че дадахме много полезна информация. Имаш ли нещо да добавиш? Ами да, бих добавила още, когато усетите, че сте в дадено състояние, да кажем по-тъжно, депресивно, вместо да посягате към сладкото, може да се обадите на приятел, може да излезете, може да включите и някакви творчески дейности в ежедневието си.
за да видите, че има и други начини човек да си набави така хормоните на щастието, които иначе идват от храната. А, когато човек е когато човек е под влияние на стреса, то отделя големи количества кортизол и това го подтиква към солени, мазни, пържени храни, сладко, които да му доставят мигновено удовлетворение. Затова моят съвет е: наблюдавайте се, какво чувствате, какво мислите, коя ситуация в живота ви е извън вашия контрол, какво не можете да овладеете, кое е това нещо, което ви липсва в емоционален план, за да можете да отработите причината и след това да се опитвате да сваляте килограми, за да бъде съответно този процес по-успешен. Когато вие сте отработили негативните емоции, тогава с по-голяма лекота може да поддържате физическа форма, да свалите излишни килограми и да се чувствате така уверени и щастливи. В общи линии, това е от мен. Я кажи какво си ни подготвила днес. Така, за дамите, които биха искали да обърнат повече внимание на себе си, на своето тяло, на полагането на грижи за тялото, съм подготвила положителни утвърждения, които ще ви помогнат да се чувствате по-добре. Защото често дамите много критикуват тялото си, обиждат се, намират си постоянно недостатъци. И забележете как говорите на тялото си, защото вашите клетки ви слушат и изпълняват. Ако вие кажете на тялото си: аз съм дебела, да, то ще го изпълни. Кажете на тялото си, че е красиво и то ще ви послуша. Така, за да имате една малко по-различна гледна точка към отношението към себе си, към вашето тяло, съм ви подготвила положителни утвърждения и който иска да ги получи, може да напише в коментар тяло. И така, напишете тяло и ще ви изпратя файла с положителни утвърждения, които можете да прилагате с лекота всеки ден и да видите как ще се чувствате. Това е много хубаво и аз нямам търпение да го получа, защото забелязвам, че това е една от основните причини много хора да не се справят с отслабването и да се отказват дори да са направили голям прогрес. Точно това е, че те се фокусират върху нещата, които не харесват в себе си. Дали е корем, дали е дупе, дали е нещо друго и сами как да кажа, сами се предават още преди дори да е започнало. Именно с това и тази диета няма да проработи. После пак ще си ги върна килограмите. Наистина това е много, много хубаво, което се ни подготвила. На мен много ми хареса, защото ние трябва да бъдем позитивни. Все пак Вселената е каталог, по който си поръчваме мислено, нали така? Аз съм ви подготвила нещо друго. Аз съм ви подготвила една електронна книга «Спри да се тъпчеш от скука. Ефективни техники за намаляване на апетита и емоционалното хранене». Напишете хранене в коментар и ще ви изпратя линк, откъдето можете да си я свалите. Това беше от нас. Това беше от нас. Благодаря, че останахте с нас до край. Подаръците винаги са накрая, нали така? Мислете положително, защото мислите стават действия, действията стават наша реалност. Хубав ден от нас!